Винаги съм обичал учителките по български язик. Не знам при другите как е било. Учителките по български язик са някак си по-ослабени хора. Те са винаги над другите учители. Аз специално винаги съм обичал тях. Как се казваше? Миневер Мустафова се казваше. И... Кое училище? Това беше в основното училище. Бях в едно село тогава. И тя винаги твърдеше, че ще стана писател. И съвсем целенасочено работеше върху мене. Караше да пиша различни разкази, които ги публикувахме в вестниците тогава. И когато почнах вече да уча, тя беше много огорчена. И аз затова реших. Казахте, че ви е била обидена дълго време? Дълго време беше, да. Тогава казах, че света загуби един писател. Аз си казах, но спечели лекар. Тя не беше много съгласна и после я обещах, че светът е спечелил лекар, писател. И така реших да пиша. А има и друго. По задание няма как да седне да се пише. Трябва да има нещо, което да искаш да кажеш на хората. Не става по задание. Трябва да го усещаш. И какво искате да им кажете с тази книга, на тази фото? Много неща. Първото нещо е, че най-важното в света не са парите. В книгата става въпроси за тези неща. Там нататък промените, които настъпиха през последните 20 години в обществено-политическия живот на България, накараха също да пиша тези неща. Защото по едно време осъзнах, че нищо не се е променило. Тези хора, които си имаха власт на времето, просто продължиха в новата система. Промяната беше само в съзнанието на хората. Те си мислеха, че има промяна. И това ме накара да си помисля, че има някакъв план, който е предвиждал прехода от комунизъм към капитализъм. И именно за този план става на въпрос в книгата. Това е плана Метаморфоза, който цели прехвърлянето на властта на бившата комунистическа партия, на бившите комунистически функционери, политическата власт в икономическа власт на капитализма. И те го направиха. И затова твърде, че в момента този план още е в действие. Тези хора откраднаха парите от банката, от банките, приватизираха целият обществен сектор. Целият обществено-политически живот на страната е под техния контрол. И в момента продължава този план. Това ме накара да напиша тази книга. Какво включва книгата? В книгата има и любов. Тръгва с описанието на живота на един млад човек, който почва да следва медицина във Варна и попада сред гасениците, както наричам тогавашните хора, които имат власт. Младият човек по едно време загубва смисъла в своя живот и става като тях. Става свидетел на техните планове как да променят живота по-нататък. И именно цялата книга се развива около този случай. Това, което знае главният герой и това, което ще стане. Вие казахте, че като студент сте бил вербуван. Абсолютно всички студенти бяха вербувани. Нямаше такъв студент, който да не е подложен на някакъв натиск от държавна сигурност. Особено студентите с малцинствен происход. Всички до един бяха минали през редовете на държавна сигурност. И много от тях се поддадоха. Малцина бяха тези, които не успяха. И в момента всеки един, който заема някаква длъжност, е минал през редиците на държавна сигурност. Няма такова нещо, някой да не е минал. Просто времената бяха такива, че
който не поддаде, му се оказваше много сериозен натиск. Включително и днешните лидери са всички кадри на държавна сигурност. Вие как реагирате на натиска? Просто им заявих, че няма да им стане работа. По никакъв начин не бях съгласен да донасям за хората, с които общувам. И те по едно време се отказаха. Явно усещаха, просто един човек, за да стане доносник, той трябва да има определен начин на мислене. Не трябва да има ценност на система. Трябва да направи компромиси. Много компромиси. И те ги усещат тези хора. И по едно време казват, че не ни трябват такива хора като вас. И те се минават в графата на дисидентите вече. А смятате ли, че по този начин сте се отказали от един по-различен живот? За мен единствено важно е достойният живот. А всичко друго е нещо преходно. После се оказа, че тези хора, които са поддали, голяма част от тях загубиха след промяната. Много от тях вече отпаднаха от системата. Но пък тези, които бяха най-добрите, напреднаха. И продължават да са там. Но не смятам, че съм загубил. Сега пак бих направил абсолютно същото. Тези случаи с държавна сигурност са описани в книгата. Естествено, има малко художествена измислица. Нали, не става само с реални събития, иначе няма да се получи книга. Живота на нито един човек не е толкова интересен, за да може да позволи да си напише автобиографична книга. Без художествена измислица не става. За любовната история? Е, има и любов. Съвсем нормално, млад човек. Главният герой се лута между няколко жени и търси любовта. Намира ли? Намира не в тези, в които я търси. Животът му предоставя съвсем различна жена. А доволен ли е то от избора? Понеже се лута, той оставя събитията да се развиват сами. Оставя съдбата сама да избере коя от жените да е с него. Обича една. Обаче, понеже знае, че нищо хубаво не стига до него, и ако стигне, значи не е било толкова хубаво, той се зарича никога, ако някой път стигне до нея тази, която я обича, да се откаже от нея. И това нещо го съблюдава в цялата книга. Накрая се нарушава принципа и бъде бърка. Интуицията винаги се оказва права. Главният ми герой е самотник. Той страдат му комуникациите с хората. Той обича да живее сам. Обича да размишлява. Цялата книга, жанра на самата книга е магически реализъм. И другия жанр, който също е водещ в книгата, е трилъра. В книгата няма нито едно описание. Няма описание на природен обект, на време. Просто има само действия. И действията следват едно след друго. Аз просто исках да е така. Не исках да има такива неща, които да отклоняват читателя. Действията следват едно след друго. Те са прекъснати единствено от лиричните отклонения на главния герой, където той води монолози. Най-от основните информации беше досегашният ми живот. Може би затова трябваше да изчакам да стана на 50 години, за да започна да пиша. Защото, примерно, един човек на 20 години е доста неопитен, за да го направи това нещо. Втория източник е обществено-политическия живот в България. Това, което се случва през последните 20 години. И аз бях свидетел на това и бях в една зряла възраст. Не бях дете, което да не може да осъзнае какво става.
примерно днешните деца, не знаят почти нищо за комунизма. Да им кажем нещо за комунизма. Вижте, няма нещо, което да е хубаво за всички хора. Няма такъв строй, няма такъв идеален строй. Единият строй е добър за едни, другият строй е добър за други. Комунизма беше добър за мързеливите, защото беше приравнил всички. Беше лош за инициативните хора. А сегашният строй е добър за инициативните и лош за мързеливите. Няма такъв идеален строй. Един от главните герои в книгата, който е наречен анархиста, се опитва именно да постигне такъв идеален строй. И той скоро разбира, че няма как да постигне това. Защото различни хора са щастливи при различни обстоятелства. Той казва, един е щастлив, когато има хляб вечерта на трапезата. А на втори не му стига дори да има и целия свят. Няма такъв строй, който да е идеален за всички. По време на комунизма си имаше хубави страни. Сега също си има хубави страни. Но нито тогава, нито сега ние нямаме идеален строй. И скоро няма да има. Сегашният строй е изграден върху идеята за кражбата. Самата демокрация предразполага към ограбване на държавата. И тогава пак се крадяха. И никой нищо не им казваше. Крадяха се съвсем открито. И затова и написах книгата, за да покажа на хората, че нищо не се е променило. Просто едните хора са се преименували. Сегашният демократ е бивш комунист. Но утре той може да стане и либерал. Може да стане всякакъв. Зависи кой е силния на деня. Точно така, зависи кой е силния на деня. Откъде задуха вятъра. Както е казал Байганю, днеска с днешните наши, утре с утрешните наши. Но винаги с нашите. Както казват. Казахте, че финалът е лош. И за да го напишете, е трябвало да изпаднете в едно състояние. Финалът не е точно лош. В смисъл, по време на... В цялата книга се разправя за един план за разорение на България. И този план е озаглавен метаморфоза. Той предвижда преминаването на цялата политическа власт на бившото БКП в икономическа власт на днешните демократи, понеже повечето са демократи днес. Да. И по време на, в цялата книга се разправи именно за този план. Но накрая се оказва, че всъщност главният герой претърпява метаморфоза. И затова книгата се казва метаморфоза, заради промяната на главния герой на финала. Той усеща тази обреченост в живота. Вижда, че няма как да стане така, за да се отървят хората от пеперудите. Накрая той осъзнава, че въпреки, че са станали пеперуди, гасеницата си остава пак гасеница, защото душата му е същата. Той се е преобразувал само външно, за да залъже околните, за да повярват, че нещо се е променило, а всъщност нищо не се е променило. И именно финалът е лош, защото главният герой не успява да се пребори с пеперудите. Просто става ням свидетел на тази промяна, която се случва. И затова е лош финала. Но пък метаморфоза ще има продължение. Мога да ви издам даже една тайна. Следващата ми книга ще бъде продължение на метаморфоза. И тя ще се нарича Царството на гасениците. Няма да се нарича Царство на пеперудите, макар че всички са превърнали в пеперуди. Те продължават да носят същата душа. Тоест има светлина в тунела? Светлината в тунела главният герой я вижда. Но няма изпълнители на плана, който да доведе до излизане от този тунел. Той вижда апатия в хората.
вижда някаква примиреност, вижда някаква обреченост в лицата им. В цялата книга гасениците наричат народа и хората, наричат ги овци, наричат ги стадо, те нямат никакво уважение към тях. И главният герой също вижда това нещо, че хората не се интересуват от това какво става, а всъщност това води до, до поробването им, защото те мълчат, те стоят на едно място и търпят, и не искат да има промяна. Не могат да осъзнаят какво става, защото плана метаморфоза предвижда и контрол върху медиите, върху вестници, върху телевизия. Журналистите също участват в плана метаморфоза. Голяма част от известните журналисти в момента също са бивши кадри на ДС. Общественици, политици, в момента България се управлява единствено от кадрите на държавна сигурност, на бившите. Независимо как се наричат в момента. Може се наричат демократи, може се наричат либерали, но те са си пеперуди, които носят душата на гасениците. Те са били част от екипа на държавна сигурност. На едно място в книгата един от главните герои казва: хора, какви хора са това? Всички са агенти на държавна сигурност. Всеки е донасъл срещу всеки. Съпруга срещу съпругата и обратно. Приятела срещу приятела. Всички са доносници в тази държава. Затова той не ги уважава, понеже знае за какво става на въпрос. Това, което е характерно за книгата, в книгата няма имена. Има само прякори. Главният ми герой има способността да измисля прякори на хората, с които общува. Затова никъде няма нито име. Човекът, който е измислил плана метаморфоза, той просто се нарича Богът. Защото той е Бог. Той движи нещата в България. В случайни разговори е достатъчно да подочуи нещо за някой колега, близък или приятел, и той веднага му измисля прякор. И цялата книга е пълна само с прякори и с нито едно име. А кой в реалния живот е Богът? Нека читателите разберат сами кой е Богът или е бил Богът. Те ще го разберат кой е. Но не искам да посочвам имена. Има доста прототипи в книгата, които един умен читател ще усети веднага кои са. Така е описан, няма как да я разбере. Кога предвиждате да бъде представена тази книга? Евентуално края на януари, началото на февруари. Зависи как ще протече издателската дейност, която е доста сложен процес. И началото на следващата метаморфоза? На царството на гасениците, на продължението на метаморфоза. Аз чакам час по-скоро да излезе тази книга, за да мога да я започна вече. Понеже докато текат приготовления по издаване, не мога да се занимавам с нищо друго. Книгата е редактирана, корицата е готова. Аз искам да благодаря на госпожа Роза Василева, която е редактор на книгата и се справи перфектно с задачата си. Исках да е учител по български език. По простата причина, че съм казал, че винаги съм уважавал тези учители. Не исках да е някой обикновен редактор в някакво издателство. Държах просто да е учител по български език, който да приведе книгата в съответствие с законите на българската граматика. Няма нито един човек, който да може да пише без да сбърка някоя запетайка, някой тиренци, някой препинателен знак. Това може да го направи единствено учител по български език. И аз държах това да е тя. Художник на корицата е една млада художничка, много талантлива. Юристка е по образование. Аз случайно видях картините и исках тя да нарисува корицата. Казва се Фили Стинджарова.
И тя отначало не искаше, казва, че е пейзажист. И тогава аз си казах, аз също съм лекар, не съм писател, не се притеснявай. Ноевият ковчег е бил построен от аматьория. Титаник е бил построен от професионалисти. Въпреки това, Ноевият ковчег е оцелял. Това е екипа на метаморфоза. Аз мисля, че се справихме добре вече. Дали ще се хареса на някого, сигурно ще има такива, ще има и критики. Няма как една книга да бъде харесана от всички хора. Към кого е насочена тя? Насочена е основно към хората от моята възраст. Защото за тях действията, които се описват в книгата, са много близки. Те знаят голяма част от тези неща, които са се случили. Но е насочена и към младите, за да видят какво е било тогава. Защото представите за едно време са съвсем различни. Към широк кръг читатели. Но не е насочена към читател с нисък интелект. Необходима е доста голяма доза интелект, за да бъде осъзната книгата. Голяма част от хората могат да я вземат и за глупост, защото всичко вътре е описано с метафори, не с истинските имена. И не е книга, която с която някой да се излегне на плажа. Сериозна книга е и... Къде ще може да бъде открита тя? Аз основно смятам да я продавам по интернет. Има Facebook страница на Метаморфоза, откъдето който желая може да си я поръчва. Сигурно ще има една книжарница в Добрич, където ще бъде разпространявана, откъдето също могат да се я купят, но тези хора, които се интересуват, могат да следят страницата на Метаморфоза във Фейсбук. Аз там съм дал доста откъси от книгата, за да могат хората да се ориентират в стила на автора. Понеже всеки автор си има стил. Даже имахме леки пререкания с редакторката, защото тя искаше да ми промени стила. Казваше, че не е в съответствие с правилата на граматиката в български език. И аз тогава я обещах, но не ги промених. Защото стила не исках да бъде загубен. Няма как в един нормален разговор между двама души да бъдат спазени всички закони на граматиката. Могат да бъдат използвани жаргонни думи. И не се съобразих с абсолютно всички редакции, дано да не ме чуят.